край с хубава река, много нависоко в планината. Недалеч от Враца то се казвало Вършец о красота. Аз не знам защо, но нали там прекрасно е. Скоро там се появи едно добро момче, неговото име беше Тошко. То растеше в радост и в послушание, сега е тук. Вижте го, там е голям, как се радва. Тошко, ние винаги ще бъдем с теб и ще ти помагаме във всичко. Само не забравяй, Бог ще имаш ти успех. Просто трябва само да го следваш, да го следваш. Недалече от Вършец на 3 часа път имало една красива дама. Тя живяла в казала градът на розите, но както знам, тя е най-красивата роза за Тошко на розите. Тя ухае като ароматното масло и се казва хубава Кристина. С погледа си озарява като светлина и вижте я, тя е тук сега, там, как се радва. Христи, ние винаги ще бъдем с теб и ще ти помагаме във всичко. Само не забравяй, Бог ще имаш ти успех. Просто трябва само да го следваш, да го следваш. Преди 2 години едно чудо стана. Тошко от Вършец я забеляза. От тогава Кристи е с него заедно и тук сега се венчаха, нали? Да, те се радват. Кристи, Тошко, Господ ще е винаги с вас. Той не ще ви никога забрави. Само го обичайте с доверие и Той ще ви направи вечно щастливи, вечно щастливи. Кристи, Тошко, Господ ще е винаги с вас. Той не ще ви никога забрави.